Водолази от бургаския клуб «Приятели на морето» почистиха за поредна година морското дъно около остров Света Анастасия. Освен на хвърлените боклуци от недобросъвестни граждани, от морето бяха извадени стари мрежи, в които се бяха оплели малки рачета. Това са паднали хвърлени мрежи, парчета от рибари, така ли? Ами, те ги закачат риба по камъни. Те изкарат мрежата, просто я режат и остават. Като всяко едно събитие, което е болезно на обществото, да. Лошото е, че не се включват много хора. Хората се радват на тези неща, когато ги гледат по телевизора, но реално ги гледат и идват по телевизора. Емоцията море, тя не се описва, тя се преживява. Покрай чистенето на дъното, водолазите извадиха миди от естествената подводна ферма тук. Те бяха приготвени на тенекия, а гостите на острова в този ден похапнаха от тях безплатно. Инициативата съвпадна с откриването на летния сезон на острова. Остров Света Анастасия е едно от любимите места за разходка на местните жители и техните гости. Само през май от тук минаха хиляди посетители. По традиция обаче, новия туристически сезон символично се открива в първата неделя на юни. Китаристът Николай Райков изнесе импровизиран концерт на плажа, а хората дошли на острова в този ден, опитаха специалната билкова бира и домашно приготвената медена лимонада, запазена марка на острова.